Винената лоза е древно растение, което поколение след поколение мъже и жени опитомяват чрез изкуството на резидбата. Но защо се подрязват лозята? Винената лоза е катерливо растение. Какво означава това? Тези растения искат да са възможно най-нависоко и настава хаос. Гроздето става много дребно и кисело. За да получим едри сочни зърна, трябва да ограничим растежа на лозата. Това води до концентриране на сока и появата на прелесно грозде, което расте нагъсто без да смущава съседите си. Кои са правилата за добра резидба? Първо, прави се през зимата. До тогава сокът вече е слязал към корените. Това е идеалното време за резидба. Точно като в тръба и тук трябва да се погрижите за добрата циркулация на пролет, когато сокът се връща нагоре. Но внимавайте, резидбата образува рани по дървото, които трябва да заздравеят. Твърде близкото подрязване създава мъртва дървесина отвътре. Тя спира соковият поток и му пречи да стигне до върха. Затова режем по-далеч от стъблото, за да оставим място за мъртвата дървесина, която възниква в процеса на заздравяване. Така не препречваме потока на сока още в основата. Ограничаването на растежа на лозата улеснява и другата земеделска работа, особено периода на гроздобер. Накратко, резидбата разрешава 3 проблема. Гарантира изобилие от качествено грозде, улеснява обработването на земеделската площ и преди всичко осигурява устойчивост на растенията за много години напред. Резидбата си е работа за специалисти.